Здравейте, аз съм Христо Христов, на 22 години, Варна тренира спортен клуб Бойо, съвместима световна купа от Будапеща, вице-европейски шампион за 2016 година и многократен републикански шампион. Искам да ви представя този продукт, растителен протеин на VeganPro. Много по-добър от другите протеини, които са на пазара, много по-качествен и с много по-добри съставки, натурални. Отделно има 200 мг екдостерон вътре в него, който добавя още по-добър възстановителен ефект. За разлика от месечните протеини, които са пълни с оцетели консерванти и куп още други химии, отделно по много по-нездравословен начин се отделя този протеин, ако мога да кажа, че е протеин въобще. VeganPro е направо идеален за нашите цели, от здравословна гледна точка и към тренировъчния процес пасва идеално. С добавка екдостерон, трибули става идеално. VeganPro е единствения растителен протеин, който може да го усвоим също толкова бързо, колкото суроватъчен протеин и ефектът е също толкова добър, колкото суроватъчен протеин, които са на пазара. Но с изключение на това, че е много по-здравословен от другите продукти. Има непоносимост към лактоза и VeganPro е протеин, който мога да използвам заради неговите натурални съставки и чувствам много по-добре от него. Усещам истинския ефект на протеина. Нали? До сега не го бях усещал. Предлага три вкуса – ванилия, мока и солен вкус. Солен вкус е просто идеален за нашите тежки тренировки, ограничено количество на прием на вода при състезание. Моката е за нещо по-сутрешно, може би като станем, и ванилията е вече за десерт направо. Лактозата. Лактозата. Добре. Добре.